Мауридес към Джеси. Този път Джеси загуби безславно. Един от малкото случаи, в които по подобен начин топката е отнемана от краката на Едвин Джеси от началото на двубоя. Дали болките, които изпитваме, му влияят? Защото продължавам да го наблюдавам и виждам, че движението му определено е затруднено. На фона обаче на изключително ограничения избор пред Нестор Ел Маестро Джеси. Дори в не оптимална кондиция остава на терена. Половин час до края на тази среща. Половин час, в който ЦСКА не трябва да допуска попадение. Няма знаци, че ще допусне. Чорбаджийски с много премерена намеса вътре в наказателното поле на ЦСКА. Десподов. Остава на крака Десподов. Рубен Пинто. Секулич. Спечелия го в удар или пък не. Решението е удар от вратата. Така е видял тази ситуация Джон Битън. Нека да видим и ние на повторение. Да! Чукна се топката в крака още веднъж на Борис Секулич. Когато ЦСКА играе добре, това не остава неоценено от домакинските привърженици. ЦСКА в този двой играе много